се браснаме, тази вечер ще направим едно тотално надяждане с яйца, едно предаване, което се говори за яйцата и за това как един човек дали може да лапне едно голямо яйце. Сега ще ви кажа точно за какво става въпрос. Трябва цялата идея в играта да фанеш яйцето от въздуха, нещо от рода това. Става въпрос за диджей Unfed, човек, който е нашия битбак тази вечер и ще се забавлява тотално с него. Се браснаме, тази вечер ще направим едно тотално надяждане с яйца, така че тази вечер ще се разбиеме. Продължаваме с парени въпрос към нашите катаклизми гости в нашото студио. Пати Секса от комплекса и Джони Коса Молотовча купил. Момчето наричано от майка си Пацал, а от баща си срам и позор. Първият ни въпрос към вас е: кой може да кара колело? Аз? Окей. Стони Парцала! Започваме с 3 яйца, които ще му начукаме. Това продължаваме с капания и първи участник. Кой ще дигне шоу за Тони Парцала? Готови сме, даваме старт на събитието. Ready, steady, go! Давай, копане! Дами и господа! Първият наш участник Тони Косама Секс Парцала от Овча купела. Сега продължаваме към нашия преподобния пастор Крой. Момчето, което ще продължи с 4 яйца, за да бъде рекорда подобрен. Момчето, което ще се опита тази вечер да ви смачка. Имаме ли алелуя за пастор Крой? Не забравяйте, че ние сме с помощта на мекана Овча мисъл. Тази вечер гости на това предаване с предаването. Не мога да се сетя как се казваше. Катаклизми. Тотално разбиване до снежно жълто! Имаш нещо да кажеш? Пис. Много добро начало. Имаме ли амин за моят човек дясно? Амин, нещо. Дайте, изикате си момента. Имаме ли нещо да кажем, вече сме готови с втората ни бутилка от сет. Сега съм аз наред, 7 яйца. Ще видим на какво ще бъдем способни. Сега доливаме, понеже шейкчето не стана. Ако можеш да ми заби ми една песенета. My milkshake with no better than yours, my life is that. My milkshake with no better than yours, Milkshake. Ако тази вечер не чукаш, може си направиш един. Сега продължаваме нататък с третото момче, което ще се състезава. Ready, steady, steady, go! Направи голяма глътка. Голяма глътка тогава. На екс, бе. Много е гадно. Екс. You can do it! You can do it! Давай! Имаме ли алелуя за третия участник, малко? Така нашата мила сервиторка Мили Оргазама да заповяда. Мисля да дадеш първата си оценка и за нашия участник Джони Косама. Джони Косама. Отдай
Ударихме си по едно, ще си ударим така, с това за добре свършената работа. Добавихме по 2 фаса. Не е смисъл, какво може да не стане, освен едно нищо. Вие бяхте с катаклизми. Ще продължим малко след нашата като клизми. Алелуя, беби! Ливенце, сметката. И следващия път да си обясни мишниците, защото си като Батман. Няма. Бейби. Уя! Това е всичко, което успяхме да изплюем и да издрайваме. Защото ние сме с мисълта, че цялата природа е един кръговрат. Когато пикаеме по улиците, следващия дъжд ни го връща всичко тъпкано копанета. Има ли сте чувство, че дъждът мирише на пикня? Да, и аз имам също чувство. Какво като това са плюнки и храчки и сополи? Това също е нещо от нас. Копалете, искам да погледнете само. Все още се чуя дали